Здравейте! Много благодаря на всички, които участваха в нашата томбола и за всички прекрасни предложения, които получихме за това какво да се включва в нашия бюлетин. Сега ще ги анализираме и всичко това, което искате да видите, ще го виждате за бъдеще. Сега е време да изтеглим печелившите. Първия печеливш е Христо Христозов. Втория печеливш е Румяна Маринова. И последния печеливш за тази наша анкета е инженер Стефка Стоянова. Благодаря ви още веднъж за участието. Очаквайте съвсем скоро нови анкети с много по-големи награди, с безплатни курсове и с още много изненади.